И така, пред себе си имаш един робот. Твоята задача е да го научиш как да заобикаля различни препятствия, как да разбира кой предмет къде се намира. Само с обяснения със сигурност няма да стане. Трябва ти нещо сигурно, на което залагаш всеки път, когато на робота му е време да учи. Става дума за сензори, точно така. Сензорите, за които ще ти разкажа този път, са сензори за разстояние. И няма да те изненадам вече, като ти кажа, че роботите могат да използват различни видове сензори за определяне на разстоянието. С теб сега ще разгледаме два от най-популярните видове сензори за разстояние. Едните използват звук, а другите светлина. Принципът им на работа е сходен. Започвам с ултразвуковите сензори. Това са сензори за разстояние, които работят като изпращат звукови вълни и след това измерват колко време е необходимо на звуковите вълни да отскочат обратно от най-близкия предмет. Звука, за който ти говоря, обаче ние с теб няма как да чуем. Ултразвуците са с много висока честота, над 20 000 Hz. Само за да се ориентираш, хората чуваме звуци от около 20 Hz до 20 000 Hz. Виж, прилепите успяват да чуят и над 20 000 Hz. Те просто чуват и ултразвук. Та да чуваме някой ден като прилепи, едва ли ще се получи, затова пък създаваме сензори, които да свършат точно тази работа. Ето така изглежда един ултразвуков сензор, не е кой знае какво на пръв поглед. Интересното е обаче как работи. И аз разказвам, а ти гледай внимателно. Ултразвуковия сензор има две уж еднакви очи. Да, ама не съвсем. Ролята им е съвсем различна. Едното излъчва ултразвуков сигнал, затова и се нарича излъчвател. Другото пък приемникът получава сигнала. Как става магията? Когато излъченият от излъчвателя ултразвуков сигнал се сблъска с обект в пространството, ултразвуковата вълна се връща в приемника и остават само сметките. А познай по коя формула се изчислява разстоянието от обекта до приемника. Разбира се, че познатата ни формула S равно на V по T. Разстоянието S, или това е точно пътят, който изминава звуковата вълна, се намира като се умножи скоростта на вълната по времето, засечено от изпращането до получаването на сигнала. Лесно е. Този процес всъщност протича много бързо, затова и роботът може да усеща разстоянията в реално време и да регулира движенията си по подходящ начин. Признавам, че магията леко изчезва, като знаеш как работят нещата, ама това е положението. В началото ти споменах, че има и друг вид сензори, които измерват разстоянието благодарение на светлина. И това са лидарните сензори. Те изпращат лазерни лъчи и след това измерват колко време е необходимо на лазерните лъчи да се отразят обратно. И понеже принципът на действие е наистина сходен с този на ултразвуковите сензори, няма да влизам в детайли и тук. Дай по-добре да ги видим тези сензори в действие. Сензорите за разстояние се използват доста често и къде ли не. Много автомобили, например, са оборудвани с сензори за разстояние, които помагат на водачите да паркират безопасно и да избягват сблъсъци, било то с тротоар, с стълб или с спряла кола. Ами смартфонът ти и той използва сензори за разстояние, за да определи кога телефонът е близо до лицето ти. Разговаряш, например. И докато говориш, екранът е изключен. Хем се пести батерия по този начин, хем няма шанс да натиснеш без да искаш нещо по екрана с ухото си. Най-различни умни системи разчитат на ултразвуковите сензори. Благодарение на тях се оптимизира, например, събирането на буклук. Вдигат се само кофите, в които буклукът е стигнал до определено ниво. По същия начин може да се следи нивото на водата. Пак с ултразвукови сензори се оптимизира паркирането. Водачите се насочват директно към празните клетки в паркинг пространствата. Даже зареждането на вендинг машини се оптимизира с ултразвукови сензори. Лидарните сензори могат да засичат нивата на обезлесяване в горските площи, могат да засичат и нивото на газовете във вулканите, като благодарение на това се предвиждат евентуални изригвания. За да скицират една местност, някои дронове също си имат лидарни сензори. И след всичко това, само си представи за какво могат да се използват сензорите за разстояние при роботите. Ами за какво ли не? За всичко, за почти всичко. В много видове роботи ще намериш сензори за разстояние. Благодарение на тях те откриват препятствия и ги заобикалят или преодоляват. Роботите, доставящи храна, например, използват сензорите, за да се придвижват безпроблемно по тротуари. Представи си робот с 2 горещи супи за доставка, да не види някой пешеходец. Ау! Неприятно. И ако в ресторант ти сервира робот,
вече знаеш как успява да заобиколи всички маси и да стигне точно до твоята. Робот може да те посрещне и пред заведението, за да те насочи към празните маси. Роботи с вградени сензори за движение се използват за проверка безопасността на някои сгради. Роботът може да сигнализира, например, при забравени отворени врати или прозорци, или при движение на хора в забранено за влизане крило. Изобщо приложение колкото искаш. Аз ти споменах само няколко примера. Какво може да се направи още, оставям въпроса на теб. А днес се запознахме с това как роботите усещат разстояние.